Абе, ти вчера отиди в газиното да хвалиш всичките пари, сега почна пак от тук ли да просиш? Не, ма, не съм парил всичките пари в газиното. Откъде изляза той газино? Стига съм ме лъгала. Ще отиваш на работа. Айде на работа. Ма каква работа? Днеска е неделя. Неделя, събота няма значение. Ще отиваш на работа. Ще работиш. Ах, майко, моите познати се обадиха пак отишъл на кръчмата и сега ще го намеря. Сега ще го отрепя аз. Лепили в витрината като Спайдермен. Не виждаш, ма тук ичките. Имаш ли пари? Откъде да имам пари? Няма. Ако бяха ме хвърлили в газината, щеше да имаш пари. Той газино откъде изляза? Така ли? Сега ще го правя аз. Пак останах на джибрата.